Здравейте, приятели на футбола и приятели на Червена фенбол зона. Добре дошли в нашото ново видео в нашия червен канал, посветен изцяло на ЦСК. Не успяхме да направим предвидения лайв след матча Септември ЦСК, затова днес ще компенсираме това с подробен анализ и с гост, с когото ще разгледаме не само категоричната победа на армейците с 3-0, но и най-важното, разбира се, което предстои. Реваншът с Макаби Тел Авив в четвъртък в третия квалификационен кръг от турнира Лига Европа. Само в рамките на няколко дни ЦСК постигна две победи с по 3-0. Първо срещу Макаби и в Батуми, а след това и срещу Септември в първенството. 6 отбелязани гола, нито един допуснат и все по-видими признаци, че отборът на Христо Янев започва да намира правилният ритъм. Но дали играта наистина е толкова убедителна, колкото резултатите, какво се промени, кои футболисти направиха крачка напред и може ли ЦСКА да довърши започнато срещу Макаби? Преди да започнем, абонирайте се за каналът, харесайте този епизод и го споделете с приятели, за да достигне до колкото се може повече хора и привърженици на ЦСКА, които следят изкъсно ЦСКА и разбира се милеят за емблемата на този отбор. Така че, разбира се, можете да го направите, като може да харесате този епизод, да коментирате и да споделите вашето мнение в коментарите. Кой беше вашият играч на матча срещу Септември? Тук е момента, в който вече да приветствам с добре дошъл нашият събеседник днес. Той е много добре познат за вас в нашия канал. Той е участвал в нашите предавания специално за мачовете на ЦСК. Той е привърженик на ЦСК. Йоан Пенев днес ни е на гости. Здравей, Йоане, добре дошъл в предаването и в видеото, което ще направим специално за ЦСК. И тук бих искал да започна с първото нещо, което бих искал да те попитала. Това е следното. Това ще бъде малко по-директен този въпрос, между другото. Виждаш ли реален възход в играта на ЦСК или резултатите в момента изглеждат по-категорични като цяло, отколкото самото представяне? Здравейте отново на всички. Абонирайте се на Червена фенбол зона. Предвид двата матча на ЦСКА срещу Макаби Тел Авив и вчерашния срещу Септември, трябва да бъда честен, в първия добой срещу Макаби Тел Авив изиграхме много добър матч и през двете полувремена. Доволен съм от играта, но вчера отново показахме някаква слабост през първото полувреме, докато през второто компенсирахме с два гола. Мисля, че може какво да се подобрява, тъй като нямаме много голяма щетина в състава. Трябва да се привлекат поне още двама-трима. На някои позиции мисля, че трябва да се направят някои продажби или предстъпвания в някои отбори. И мисля, че това ще е състава, в който ще говорим за първото място. Така е наистина. С какво обаче усещане остана ти реално след победата на Септември вчера? Напълно заслужена ли е? Или резултатът малко така прикри проблемите през първото по време, които имахме на моменти? Поне според мен резултатът беше заслужен, предвид, че Септември с друг наставник, португалец, и мисля, че напълно нормално ги надиграхме и преди това, че следата беше показано трагичен и слаб. Да, така е наистина. Много беше важно ЦСКА да постигне победата си на Септември, чисто емоционално, след двубоят срещу Макаби Тел Авив. И тук бих искал да те попитам колко важно наистина беше ЦСКА да не допусне емоционален спад след голямата победа в Европа в четвъртък миналата седмица. Тази седмица реално. Беше изключително важно да допуснем спад, защото при един негативен резултат в вчерашния бой това ще някак си да стекчи обстоятелствата за реванш, въпреки че водехме с 3-0 и мисля, че нямаше да има никакъв проблем в този бой. Много е важно ЦСКА да влезне в двубоя с Макаби с така концентрация, за да може да не изпусне аванса си в резултата, който те натрупаха срещу Макаби, но тук този двубой срещу Септември може да послужи като
най-вече не само за самочувствие, но чисто психологически играчите да бъдат максимално подготвени. И погледнато да поддържат необходимия ритъм, за да може да са готови за тези големи мачове. Виждаш ли вече отбор по принцип, който започва да изгражда характер и самочувствие, поне според теб? Поне според мен, последните няколко мача виждам, че има някакъв възход. Надявам се това да продължи напредък в първенството и в Европа, защото ни очакват сериозни мачове в Европа, докато първенството, поне до 8-9 кръг ни очакват лесни мачове, но след това има мачове с 48 с Лудогорец, с Левски и там ще бъде доста по-трудно, поне според мен. Да, той има време по принцип на тези матчове с тези отбори, за които ти спомена. Матчовете са през октомври месец. Тогава, между другото, ще се наредят 3 поредни двубоя за ЦСКА, точно както ти спомена, също ЦСКА 1948 срещу Лудогорец и срещу Левски. Кръгове седмици преди краят на първия полусезон. Но до тогава има много време, по принцип програмата, както каза в следващите седмици, е да го кажем така, по-благосклонна. И ЦСКА не може да излезне от София в следващите седмици. Поне до 5 септември, защото тогава ЦСКА трябва да пътува до Варна, също Спартак Варна да играе. Но трето място и 10 точки до тук от тези 4 срещи, които ЦСКА изигра, отговарят ли на показаното на терена според теб? Ако така премахнем първи добрите срещу Славия, в които играхме не чак толкова добре, въпреки че имахме удари към вратата на Славия, заслужава си, въпреки че в мачовете срещу Ботев и срещу Дунав се измъчихме доста и трябваше в някакви магически изпълнения да побеждаваме. Аз съм доволен от този актив до момента. Надявам се другите отбори да правят грешки и ако това се случва, ЦСКА да побеждава във всеки един бой, ЦСКА ще стане до целта. Така е, наистина. Тук съм напълно съгласен с теб. Това е много важно. Добре, сега по отношение на двубоя, резултатът е класически, но до 45-та минута срещу такъв съперник като Септември, срещата далеч не беше решена. Нека разгледаме как точно се стигна до самия пробив и до това как ЦСКА стигна до попадението. ЦСКА имаше инициативата, но като цяло атаките не винаги бяха достатъчно бързи. Септември стоеше организирано и търсеше своите преходи. Лопухов трябваше да се намесва при опасни удари, които тимът на Септември отправяше. Раната принудителна смяна на Мартино промени първоначалният план. Надяваме всичко да бъде наред наистина с него и да се възстанови максимално с двубоя срещу Макаби в реванша на Василевски. Дуспата в края обаче отключи матча. Тук бих искал да питам защо ЦСКА отново изпитваше затруднения срещу по-нисък и компактен блок. Това проблем ли е? Получава се като тенденция ли според теб? И липсваше ли достатъчно движение без топка между линиите според теб? Честно казвам, не знам защо в преден двубой правим такова само първо по време срещу такива отбори, не само срещу Септември, срещу Дунав. Нещо коренно трябва да се промени в играта. Надявам се от тук нататък треньорския щаб да направи всичко възможно да играе както в Европа, така и в първенството и да нямаме никакви поне проблеми от гледна точка на феновете, да се занимаваме с отбора на играта. Добре, тук бих искал да те питам нещо много важно по отношение на Мартино, защото споменах преди малко за него. Как се отрази раната смяна на Мартино за ЦСКА и според теб включването на Андрей Йорданов, който между другото беше избран за играч на матча след края на двубоя, допълнително според теб освежили фланга, левия фланг на ЦСКА и това пък дали пък не беше за добро в един такъв двубой да получи шанс Андрей Йорданов в матч, в който той се представи наистина страхотно и направи буквално, поне според мен, на абсолютно
всички най-важни неща в играта на ЦСКА, за да може в крайна сметка да повлияе на резултата. Ами, тази принудителна смяна на Мартино, поне според мен, беше свързан Андрей Йорданов, за да може да запише минути и в такъв матч срещу Септември да направи така, че да се представи на поне много добро ниво и да покаже, че не е резерва на Мартино, а да се води като а, едно в едно с него и да не отстъпва по-нищо на него. Видяхме, че направи добри неща, направи асистенция, избраха го за играч на матча. Така че поне в такива мачове като с Септември, Дунав и такива отбори, мисля, че е редно играчи като Андрей Йорданов и Силка Маканов и други чудовиски да получават минути. Така е, напълно съм съгласен с теб. Колко важен е обаче, колко важен беше като цяло този гол за ЦСКА преди почивката на Йоанис Питас от Дуспата? И другото нещо е, според теб, тук има ли две мнения в въпроса за това дали има Дуспа за ЦСКА или не? Ами, от гледна точка на първия въпрос, беше изключително важно да проведем в края на първото полувреме, да се отиде на почивката с един гол аванс, защото ако тази Дуспа нямаше, съответно, ако не ще се беше стигнало до положението, през второто половина отново щяха да се мъчат поне според мен. Трябваше да се преминат до смени още рано през второто време да ходят Стефан Ценци, да знаем неговите качества какви са, така че поне според мен този гол беше много важен преди почивката. А къде беше втория въпрос? Втория въпрос беше за това колко е важен този гол за Йоанис Питас и въобще начинът, по който ЦСКА достигна до тази Дуспа, дали Дуспата въобще имаше и така нататък. Ами, първоначално, когато видях положението, си мислех, че опитът се в играта на Андрей Йорданов, но след това видях, че се в ръката на футболист на Септември и поне според мен Дуспата си има от всякъде. Да, и аз съм на същото мнение. Дуспата просто си имаше от всякъде и нямаше как просто тук да не бъде отсъдена. Щеше да е странно. То беше странно по принцип в края на двубоя, че не дадоха Дуспа за ЦСКА при това излизане на Годой и това, че беше препънат, но както и да е, няма да коментираме така съдийските решения и така нататък, защото в крайна сметка да, не е нормално. Подобен тип поведение от съдиите и това, че въобще не са прегледали ситуацията, нямаше индикации за това, но както и да е. По отношение обаче на този гол, аз мога да кажа, че наистина този гол не само промени резултата, но и целият психологически баланс. Септември вече беше принуден да се отвори, а точно тогава ЦСКА получи самите пространства, които след това използва много добре. Искам и сега да поговорим за това, което се случи на почивката, защото Христо Янев направи две промени. Включи Макс Ебонк и Леандро Годой, които застанаха на място на Бруно Жордал и Йоанис Питас. Това беше може би управление на натоварването и опита за увеличаване на физическата мощ. Тук бих искал да питам как оценяваш ротациите на Христо Янев и показа ли той, че вече разполага с повече като цяло равностойни заместници на играчите, на които разчита, разбира се, като титуляри? Ами, ако трябва да бъда честен, смените на Жордало и на Питър бяха обосновани, тъй като и двамата не се представяха на обичайното ниво през първото по време. Ебонки и Годой внесоха доста повече свежест в халфовата ни в атаката. На втория въпрос, със сравнителните смени са равностойни. Жордало за Ебонк за Жордало и Годой за Питър, така че поне според мен това е добър ход на треньора. Трябва ли Годой всъщност да стартира от първата минута срещу Макаби Тел-Авив според теб, защото той се намира във форма сега, успя да вкара гол, освен че вкара сега срещу Септември, но и успя да реализира попадение срещу Макаби Тел-Авив, ако си спомняш много добре, тогава успя да не само да
въобще да вкара гол, но и дори да даде асистенция за едно от паденията и то беше дело на Максе Бонк. Ами честно да кажа, който да стартира от тримата в реванш срещу Макаби Тел Авив ще е супер, защото в момента тримата се намират в супер добра форма, така че съперниците на ТСК трябва да почнат да се страхуват по един или друг начин, защото виждаме и Будой как се връща в формата и Цват, в каква форма се намира. Пита също как да почне сезона, така че поне това трио ще бъде доста силно в рамките на сезона. Така е, наистина хубаво е да имаме широчина в това отношение и да можем да разчитаме на колко се може повече нападатели и играчи, които да могат да решават мачовете в моменти, в които ЦСКА изпитват трудности. Добре, реално добро решение ли беше според теб Питъс да бъде запазен само за едно полувреме? Ами, към така е преценил треньора, може би явно не е бил или доволен от представянето, или може би го е съхранил за реванш срещу Макаби Тел Авив, най-вероятно. Да, то това е може би така логичното обяснение за това защо Питъс игра само едно полувреме. Пък и все пак той е един от важните играчи за ЦСКА със сигурност в европейските клубни турнири на фона на асистенците и попаденията, които той реализира до тук. Как оценяваш обаче минутите на Петко Панайотов и Исак Соле? Исак Соле най-вече защото той се разписа в този матч при в момент, в който той успя много добре да се нагласи да стреля към вратата, въпреки че имаше и разбира се късмета в този момент, но все пак успя да прави топката във вратата. Каквото не е и за него, и за Петко Панайотов? Ами, първо ще започна с Петко. Ами, мнението ми за Петко Панайотов, че за момента май няма място в стартовия състав. Не се е представил на нужното ниво. Дали трябва да бъде пратен под наем в някой от другите бъде от нашето първенство или да постои няколко време на скамейката, нямам се на идея. За Исак Соле мнението ми е 50 на 50, защото в началото започна твърде зле, после отново се върна в формата, която беше в Славия. Вчера вкара гол, надявам се с тази вчера негова поява да продължава с тези изяви, да има повече конкуренция в тази линия. Да, може да кажем, че е доста непостоянен в действията си Исак Соле и не случайно, между другото, по-често получават шансове за изява и са по-често титуляри, разбира се, в ЦСКА играчи като Стефано Сенси, като Бруно Жордава, като дори Джеймс Ето в случая, както и Максе Бонк. Но исках, разбира се, да кажа нещо по отношение на смените и въобще на промените, които ЦСКА направи на почивката. Какъв извод може да си извадим за това? Че най-положителният знак е, че смените като цяло не понижиха нивото на ЦСКА, дори напротив. Отборът стана по-директен, по-мощен и много по-опасен, поне според мен. И сега вече преминаваме към така индивидуалните оценки, може би към футболистите на ЦСКА, чисто като представяне. Започва първо с Фьодор Апулов, отново суха мрежа, но не и вечер без работа, разбира се. Лапухов направи важни намеси и запази спокойствие. Колко голяма е ролята му, по принцип, за новото самочувствие в защитата, което се натрупа напоследък? Ами, поне според мен ролята на Лапухов е доста голяма, защото от това зависи дали ще допуснем грешка в защита или не. И той се справя по добър начин, поне с неговите спасявания. Така е, да внася наистина спокойствие в отбраната на ЦСКА и много хора го критикуват, обаче аз съм на нея, че не ги заслужават тези критики, защото се справя по изключително добър начин и нека да не забравяме какво направи той срещу Карабах с неговите брилянтни намеси, не само по време на двубой, но и при дуспите. Продължаваме с Алеандро Годой. Влезе на почивката, създаде положения и отбеляза за 0-2. Вече имаше и силно участие и срещу Макаби.
Намира ли се Годой всъщност в най-добрата си форма, в най-важния момент за ЦСКА? Ами постепенно мисля, че се връща в старата форма, в която беше. Мгм. Така че надявам се да продължава в този си вид и да влезе повече голове. И нашето атомно трио, Сват, Питър и Годой, да стане още по-страшно за останалите отбори. Мгм. Добре, продължаваме нататък с Исак Соле. Ние споменахме за него преди малко, но гол, активност между линиите и участие в разигаждането на атаките видяхме от него със сигурност. Това трябва да се спомене, но може ли Соле също да се превърне в един от най-важните позиции за ЦСКА? Ами много зависи от неговото бъдещо представяне, дали как се представя в тренировките, в тренировъчния процес и ако треньора реши да му даде шанс, нека му даде да видим как ще се представи. Мгм. Да видим наистина как ще се представи съответно Исак Соле. Джеймс Ето и по отношение на неговото представяне, виждаш ли подобрение в решението му с топката или все още има прекалено много прибързани действия, които той прави и това, че на моменти наистина взима грешните решения? Ами, аз съм съгласен с тебе Мгм. за агенцията, тъй като в някакви моменти наистина взима прибързани решения, но доста от случаите прави прекрасни центрирания и асистенции, но той е такъв тип играч, който в даден момент решава да прави каквото иска с защитата на съперника, в други случаи явно или не му е един, или не му свира, или да се взема някой, просто не му е един. Хм. Да, просто това му е, може би, минуса, че наистина взима прибързани решения, които костват много на ЦСКА, но пък когато е стабилен, когато дава необходимите пасове и е сериозен, концентриран, може да помогне много на отбора. По отношение на Жоел Зварц, този път него гол беше отменен, но движението и присъствието а, му отново така затрудниха защитата на съперника. Дори когато не отбелязва, колко важен е всъщност Зварц за структурата на атаката на ЦСКА? Ами, Йорцов е много важен в самото нападение и в атаката на ЦСКА, тъй като през него минават атаките Мгм. и топките стигат до него и ще се нуждаем от много от неговото присъствие на терена, така че мисля, че от доколкото беше много добър ход, да го речем, и доколкото разбрах, този трансфер се е състоял по идеята на вече бившия спортен директор Бойко Ричков, колкото и странно да звучи в момента. Да, между другото, много е интересно това като факт, но явно това е, може би, едно от попаденията, които ЦСКА успя да привлече точните попадения, може би, от трансферите, които направи отбора през лятото и бих казал, че наистина до тук се справя доста добре, дори в играта без топка. По отношение сега вече към това, което ни предстои в четвъртък, защото ЦСКА се изправя отново срещу Макаби в четвъртък. Победата на септември вече е в историята, ясно е, но тя беше важна и като генерална репетиция. ЦСКА запази ритъм, също така самочувствие и суха мрежа преди мача, който може да отвори вратата към плейофа на Лига Европа. Резултатът от Батуми е прекрасен, 3-0 за ЦСКА, но точно такива резултати понякога създават най-опасното усещане в футбола, че всичко вече е приключило. И тук бих искал да те попитам следното. Кое беше най-важното качество на ЦСКА в Батуми? И тактическа победа ли беше това на Христо Янев срещу такъв много силен опонент като този срещу Макаби?
Ами, поне според мен, а, за двоя в Батуми, предвид, Мгм. че матч сега без публика и беше много важно ЦСКА да излезе като поне в позитивен резултат да направи. И това беше наистина доста изненадващо, че ЦСКА победи толкова с доста 3 гола аванс и това доста направи нещата така, че в реванш да е по-спокоен и ЦСКА да снижи малко темпото в реванш. Мгм. Да, това беше много важно. По принцип, колко решаващ беше Максе Бланк в средата на трена за ЦСКА? Мнозина каза, че това е бил най-добрият му матч с екипът на армейците. Ами, като цяло Макс Бунк в алфавата линия стои много добре. Това си му е трудната позиция по принцип. И наистина, когато започва като отряд, когато се включва от тазената скамейка, прави много добри неща с топка и е заслужено отбелязва в Батуми, така че той е един от основните халкове на ПСК в момента и се разчита на него за бъдеще. Мгм. Добре, реално може ли да кажем, че Годой е изиграл и Годой също, че е изиграл най-силния си матч за ЦСКА? Защото той направи наистина нещо невероятно в един такъв двубой и успя да се пораздвижи, да има повече пространства, имаше дори възможности не само да вкара един гол. Той всъщност реализира един гол, но може да вкара и повече. Твоето не е за неговото представяне. Ами, както и в матча с Четенът, се върнем, а, играта на Годой беше невероятна. Една асистенция, един гол, можеше да бъде и повече, но мисля, че поне според мен този резултат от 3 на 0 е доста спокоен и не мисля, че има какво да се притесняваме в реванша на четвъртък и предвид, че има доста сътресения в запретника на ЦСКА, трябва да се възползваме от това и ако може или един или два на да ги поедем в София, това ще е добре и за коефициента и като цяло за страната. Мгм. Така е. Наистина не само ЦСК може да бъде отборът, който да дигне още колкото се може повече коефициентът на българския футбол в Европа, но и останалите тимове, които останаха в европейските континенти и Левски и ЦСКА 1948, съответно Шампионската лига и Лигата на конференциите, така че стискаме палци на всички български отбори да се представят максимално добре и да стигнат до основната фаза на някои от европейските клубни турнири. Дано да се надяваме и трите отбора да успеят да се класират. Пожелаваме ми успех. А, по отношение на това, което тръгнахме да говорим за този двубой, третия гол на Зварц обаче промени ли напълно характера на реванша и до каква степен всъщност резултатът беше следствие от силна игра на ЦСКА и до каква от грешките на Макаби? Ами, третия гол на Франция, като беше на самия край на двубоя, предвиши самия дуел между ЦСКА и Макаби и често казвам в реванша, както го казах, че ще трябва да бъдем доста Мгм. по-атакуващи, да не позволяваме на Макаби да дава положения и мисля, че ако футболистите спазват дисциплина и тактиката, няма да има никакви проблеми в четвъртък. Мгм. Така е, просто трябва пределна концентрация и мотивация за един такъв двубой, просто да не изпуснат ам, юздите на този двубой, защото те буквално а, са хванали съперника си много сериозно в един много сериозен капан, в който те се хванаха в първият двубой, но дали пък във вторият матч няма да се променят нещата и Макаби да рискуват повече и да колкото се може повече да хвърлят всичко в предни позиции. Те нямат какво друго да направят освен това. Така че ЦСКА трябва да е подготвен за всичко. Добре, притесняват те положенията обаче, които израелците все пак създадоха, защото имаше моменти, в които браната на ЦСКА проспиваше някои ситуации, но те бяха редки по принцип по време на двубоя. Трябва да внимават точно в тези моменти отборът на армейците.
Ами, предвид като знаем, че Кой е на вратата и че имаме стабилна защита в лицето на Брамен и Теодор Иванов, не трябва кой знае колко да се притесняваме, но със сигурност трябва да имаме едно в тези положения, които правят от съперника. Мгм. Да, просто нали, случва се понякога нали, да има някакъв проблем в организацията в играта на ЦСКА в защита, но това е нещо рядко и играта на армейците в този матч в защита конкретно беше наистина много добра и израелците имаха своите затруднения. ЦСКА на контратака беше наистина много опасен. Не оставаше никакви шансове на съперника и можеше дори да вкарат и повече падения. Тези 3 гола дори бяха малкото, с което се отърваха в крайна сметка израелците. Не би обаче да омъжаваме победата на ЦСКА. ЦСКА все пак принуди Макаби да греши и беше безпощаден, но не бива и да забравяме, че съперникът имаше и положение. Резултатът можеше да бъде и по-различен, ако бе отбелязан ранен гол. Онова положение в началото, което можеше да бъде реализирано за Макаби, където беше подаването от десния фланг към наказателното поле. Там добре, че не се справиха по най-добрият начин на Макаби при тази атака, защото имаше ситуация, в която мисля, че доколкото си спомням, Перец беше човекът, който можеше да засече това центриране, но не можа да оцели топката. Добре, отлагане на Макаби заявиха обаче, че не се отказват. Треньорът Кени Милър призна проблемите при загубата на топката и връщането в защита, но подчерта, че неговият отбор ще създава положение в София, а и в София съответно. Това означава, че трябва да очакваме много по-агресивен противник, висока преса, повече риск и опит за ранен гол. Очакваш ли Макаби да хвърли всичко в атака още от първата минута и кои футболисти могат да създадат най-големи проблеми, поне според теб? Ами, щом техният тренер го е казал, нека да дойдат в София с агресия, пък да видим какво ще се получи. Аз не вярвам да станем на свете на някакво чудо и да стане някакъв проблем. Така че аз не съм притеснен от това нещо, да атакуват в висока преса и да се главоболя на ЦСКА. Да, така е. Смисъл ЦСКА, колкото и нали, да има съперник, който ще играе агресивно, ЦСКА трябва да бъде максимално компактен и да не рискува, просто да действа по-прагматично и не само да приеме играта в собствената си половина, а просто не да приема, разбира се, играта в собствената си половина, по-скоро да играе разумно и да не рискува чак толкова много, но пък от друга страна да бъде компактен и стабилен в разиграването на топката. Добре, кои футболисти могат, всъщност някои футболисти реално ще помогне ли високата им линия на футболистите на Макаби Тел Авив на контратакуващите играчи на ЦСКА, защото в предния двубой точно това видяхме. Това високо позициониране на Макаби им попречи много, защото ЦСКА на контратака беше изключително опасен и имаше много положения. Какъв беше въпроса? По отношение на играта на ЦСКА и това, което могат да направят, когато се защитават също атакуващи играчи на Макаби. Ами, много зависи от това как започнат от първата минута от израелския тим. Ако започнат да атакуват от първата минута, ЦСКА ще трябва, може би, или на контратака да създава положение и да се отбранява по някакъв начин. Зависи от самите положения какви ще бъдат. Ако ЦСКА да почне да си прави своята игра, мисля, че няма да има никакъв проблем до самия края на двубоя и още в началото, ако отбележим първи гол, матча самият дуел ще бъде затворен. Още твърде рано. Така е. Наистина ЦСКА вкарали първия гол в двубоя, може би айде да не казваме, нали, че ЦСКА ще си е гарантирал победата, но просто ще са с
почти двата крака в плейофа за влизане в основната фаза на Лига Европа. Колко опасни ще бъдат статичните положения и вторите топки, поне според теб за ЦСК? Това ли ще е нещо, върху което трябва да работят за този матч? По принцип, цяло това е една от слабостите на ЦСКА в момента и съвсем ще трябва да наблегнат върху а, това нещо и се надяваме да няма грешки в това направление, поне според мен. Добре, сега вече преминаваме към съставът на ЦСК и това, което можем да очакваме като 11-торка от армейците срещу Макаби Тел Авив. Разбира се, тук с оговорката за това, че съставът, който сега ще ви спомена, който според мен ще бъде титуларен, е в зависимост от това какво е здравословното състояние на играчите. На вратата според мен ще бъде Фьодор Лапухов, пред него в защита ще бъдат все пак зависи много според здравословното състояние на Мартино, но все пак ще бъдат, поне според мен, Пастор, Теодор Иванов, Факундо Родригес и Анжело Мартино. Макс Ебонки е то като основа ще бъдат в средата. Бързите играчи ще бъдат около Цварц. Пита или Годой на върха, според разбира се избрания модел. Тук ми се иска да те попитам, трябва ли ЦСК да започне с състава, с който играха срещу Макаби от Батуми миналата седмица? Ако състоянието на Мартино позволява да започне от първата минута, съм съгласен да започне със същия състав. Ако не е в кондиция, ако не е готов за игра на 100%, трябва да направя някакви според мен промени. Може би да започне на левия бек и останалият състав да бъде същия. Да, би било логично по принцип ЦСКА да заложи на същия състав, с който игра срещу Макаби, защото все пак той бе успешен и срещу Карабах в двата двубоя и сега срещу Макаби в Батуми, така че поне според мен ще е странно, ако и Христо Янев изневери на стила си, не заложи на същия състав. Не случайно запази една част от основните футболисти. А и сега също септември. Въпреки че видяхме в игра и Йоанис Питас и Леандро Годой, но те се единият игра едно по време, всъщност и двамата реално изиграха по едно по време, което означава, че с спестени силите им. Бруно Жордало игра като цяло в двубоя. Анжо Мартино пък се контузи и започва от първата минута. Може би не трябваше да го рискуват и да го залагат като титуляр в такъв двубой срещу септември, но надяваме се наистина всичко да бъде наред с него. Трябва ли е Бонг задължително да бъде титуляр, поне според теб? Според мен в момента е Бонг, алтернатива няма. Ето, не е в най-добрата си форма. Петко Панелто също не заслужава да почне от първата минута. И мисля, че в момента е Бонг един от играчите, които трябва да е в халфовата линия, заедно с Жордал и Стефано Сенси. Така че алтернатива там няма. Добре, по отношение на това, което се случва с Соле и дали той има място в отбора от първата минута срещу Макаби, според теб трябва ли да му се даде шанс в един такъв двубой? Наистина, има ли място за него в матча срещу Макаби? Или по-скоро Янев няма да рискува и ще го остави на резервната скамейка? Аз съм на мнение, че най-вероятно ще го съхрани Исак Соле на резервната скамейка и при благоприятен разбой може би ще го пусне през второто по време, за да пише някои 20-30 минути да развоя на матча. Да, то зависи може би от развоя на двубоя и това как той се движи. Може Янев да експериментира и да пробва различни варианти през второто по време, ако и продължава резултатът да бъде комфортен за ЦСК. Според теб по-добре ли е ЦСК да натисне за ранен гол или по-скоро ще изчаква в началото Макаби?
Ами, аз съм мнение, че не бива да се изчаква съперника, защото при такова изчакване може незнайно да доведе до един гол в нашата врата, колкото и само да звучи. И оттам нататък, ако наистина това се случи, при ранен гол за Макаби Тел Авив, нещата малко, не казвам, че ще станат страшни, но малко ще трябва да потреперим, така да го кажа. Да, така е. Трябва ЦСКА да започне по-настойчиво и да търси поне един гол в началото, за да може да като цяло да се поуспокои, най-вече да бъде сигурен в това, че резултатът е достатъчно комфортен. То не, че то всеки един резултат, дори 4-0 общ резултат, пак не е сигурен за това, че може Макаби да като цяло да обърне. Пак не е сигурно дали ЦСКА ще успее да запази този си аванс. Просто трябва да запазят хладнокръвие и най-вече самообладание, за да може да овладеят нещата в двубоя. Ако ЦСКА играе както срещу Макаби в първия двубой и Макаби играе съответно по този начин, армейците ще продължат напред. Просто няма какво да се случи. Но ако чисто тактически и като стилна игра се променят нещата за израелският отбор и хъсът им най-вече и желанието им, ще бъде много по-труден двубоя със сигурност. Така че реваншът ще бъде много сложен за ЦСКА, поне според мен. Да не очакваме лесен двубой. Естествено, това е европейски матч срещу много силен съперник и просто ЦСКА трябва да излезне и да покаже всъщност защо и как всъщност успя да победи насред Батуми тим като Макаби, който размаза Шериф Тираспол преди 2 седмици, така че трябва да продължат в същият дух. Според мен най-голямата грешка по принцип би била ЦСКА да се нареди пред наказателното поле и да пази 3 гола в продължение на 90 минути. Просто това трябва да го изключим като вариант. Ако се случи това нещо, ще е огромна грешка. Отборът трябва да бъде разумен, но и да показва като цяло на Макаби, че всяко излизане напред може да бъде наказано. В Батуми атмосферата беше почти без публика. Почти казано, защото имаше една част от привърженици на ЦСКА, които бяха отишли на двубоя, но това са така хора, които може би са приближени към част от хората, които са от вип-ложите, в които бяха така голяма част от най-важните фигури в състава на ЦСКА. В София ще бъде напълно различно обаче. Макаби също признава, че очакват трудна и шумна обстановка. И доколкото знам, тук са продадени над 11 000 билета за националния стадион Васил Левски. Привържениците ЦСКА са си закупили толкова билети. Така че очакваме още активизация от привържениците на ЦСКА. И тук искаме да призовем, разбира се, това да се случи колкото се може по-бързо, за да можем да напълним стадиона и да посрещнем израелският ни съперник в нашият червен ад, както се казва, на националния стадион Василевски, въпреки че не е нашият си стадион, но все пак да покажем всъщност кой е най-добрият отбор в България. Тук идва голямата роля като цяло наистина на червената публика, не само да празнува аванса, а да държи отбора концентриран от първата до последната минута. И тук бих искал да те питам колко важен ще бъде първият мощен импулс от трибуните и може ли пълният стадион да окаже допълнителен натиск върху Макаби Тел Авив? Ами, според мен публиката на ЦСКА ще даде голям импулс на ЦСКА и съвсем ще помогне много за това ЦСКА да играе по-освободено, със самочувствие и мисля, че този червенат, който очаква Макаби Тел Авив в четвъртък, наистина на тях ще бъде като едно огромно главоболие, поне според мен. Така е, наистина напълно съм съгласен с теб, без абсолютно никакво съмнение.
Добре, и сега вече преминаваме към прогнозите за този двубой. Вече като преминахме през повечето неща около този двубой. Само трябва да кажа, между другото, че главен арбитър на срещата между ЦСКА и Макаби Тел Авив все още не съм сигурен кой ще бъде. Ако ти си наясно, можеш да кажеш, но доколкото си спомням, не знам дали беше Даниел Зибер. Нещо бях чел в медийното пространство за Даниел Зибер, за това, че той ще бъде главната арбитър. Същата, това е съдията, който свири финалата на Шампионската лига между ПСЖ и Арсенал. Така че мисля, че да, той мисля, че ще бъде човекът, който да, реално за него се говореше по принцип, но както и да е, Даниел Зиберт, за него се говореше, че ще бъде човекът, който... Не, той ще свири всъщност реванша между Карат и Левски. Да, значи няма да бъде той арбитърът на матча между Макаби Тел Авив и ЦСКА. Ще бъде друг. Не се знае обаче кой ще бъде, ще разберем в последствие. Но по отношение на прогнозите, кой ще отбележи първи гол според теб? Ще запази ли ЦСКА трета поредна суха мрежа, защото успяха да направят две поредни сухи мрежи срещу Карабах и след това още една суха мрежа точно срещу Макаби Тел Авив. В Европа ще направили обаче четвърта подред суха мрежа в Европа. Честно да ти кажа, аз мисля, че ЦСКА ще отбележи първи гол и отново ще запази суха мрежа. Надяваме се това да се случи. Аз също се надявам това да се случи. Кой ще бъде играчът на матча като цяло на реванша, според теб? Аз тъй като не знам много играчите на Макаби, не вярвам, че ще има такъв играч от техния състав, който играч на матча. В нашия състав, може би, почти целият състав мога да почива играч на матча, но не искам да се наблягам с трудно. Добре, но тук вече трябва да кажеш твоята прогноза каква е за този двубой като цяло. Какъв крайен резултат очакваш? Моята прогноза е 2-0 и общ резултат е така. Добре. Моята прогноза по принцип е, че Макаби ще започне агресивно, но това ще отвори пространства. Очаквам ЦСКА да има трудни първи минути, след което да създаде сериозни възможности на контратака. Прогнозирам 1-1 или победа с 2-1 за армейците. Така че това е в общи линии от към прогнозите и това, което може да кажем като очаквания за този двубой. Аз исках само да кажа някои неща за двубоя с септември, защото в крайна сметка малцина може би така не са се замисляли по отношение на това, което се случи. По принцип, първо, това е втора поредна победа с 3-0 за ЦСКА. Втора поредна суха мрежа в първенството. След като тимът на ЦСКА успя да всъщност не в първенството, а в всички турнири, втора подред суха мрежа, след като успяха да спечелят с 3-0 над Макаби. Също така имаше гол от 3 различни футболисти. Имаше също така и силен принос от страна на резервите. Христо Янев успя да разпредели натоварването. Отборът не се отпусна след европейската победа. Това беше много важно, защото мнозина може би очакваха точно това да се случи. Както винаги в началото на сезона видяхме това нещо и критиките към Янев започнаха с оглед на така късметът, който имаше ЦСКА в мачовете и това, че имаха затруднения, най-вече срещу Славия и срещу Дунав най-вече. Отборът също така използва и Соле в такъв двубой. Той се включи доста по-силно и допринесе и в двете фази на играта. Лапуков отново беше стабилен в ключовите ситуации. Годой показа острота и ефективност след влизането си. Какви обаче бяха забележките от този двубой, за да заключим? Записал съм си, че при прехода имаше грешки, които можеха да бъдат наказани от по-силен противник, като
най-важното тук е да видим какво ще бъде със сигурност състоянието на Анжел Мартино. Ще следим изкъсно това, което се случва с него и ще бъде наблюдавано след раната му смяна. Това е по отношение на двубоя. Иначе след този двубой и след този резултат, след 4 кръга ЦСК е с 10 точки. 3 победи, 1 равенство и гола разлика 8-3. Като към края на изиграните срещи на 9 август ЦСК са трети зад Левски и Лудогорец, които имат по 12 точки. Без загуба продължават боят на армейците до тук от началото на сезона. Това не трябва също да бъде отписвано и забравено. Жоел Зварц е сред водещите голмайстори в първенството с 3 попадения. Това е по отношение на като цяло на ЦСК и това, което можеше да споменем след този двубой, какво се случи, каква беше промяната, но реално, като погледнем класирането, ето Левски са на първо място, на второ място са Лудогорец, трето са ЦСК, на четвърто място са ЦСК 1948, колкото точки имат и те, толкова и ние. Ние имаме също 10 точки, колкото и те. Като голът разлика е 8-3, плюс 5 за отборът на ЦСК. Така че началото на сезона е обещаващо за армейците и може да кажем, че много добре успяха да започнат тази кампания предвид натискът, който имаха още от самото начало и предвид непостоянство в играта най-вече. В резултатите ЦСК се справя много добре и постига такива, което е много важно. Добре, в общи линии това е, което можеше да кажем в това видео, приятели. ЦСК направи 2 големи крачки. Първо в Батуми, а след това и в първенството. 2 победи с по 3-0, 6 отбелязани гола и 2 сухи мрежи са прекрасна основа, над която да се надгражда. Но истинската работа още не е завършена и тепърва започва и продължава. На 13 август от 21 часа ЦСК трябва да излезе на Васил Левски, не просто да пази резултата и да потвърди, че този отбор има място в плейофа на Лига Европа. Благодарим много на Йоан Пенев за това, че участва в нещо видео, посветено на ЦСК. Много да се радвам, че прие поканата да участваш. Беше ми изключително приятно с теб да дискутираме всички тези теми, свързани с армейците. Благодаря и аз за поканата. Наистина беше удоволствие за мен, че направихме този анализ заедно с теб. Вие напишете в коментарите кой беше най-добрият футболист срещу Септември и какъв резултат очаквате срещу Макаби в четвъртък. Харесате видеото, абонирайте се за Червена фенбол зона и включете известията, защото предстоят още анализи и футболни емоции. Само ЦСК и до нови срещи!